Тук за вас е ортопедичният компресионен колан с медни нишки Copper Grip с модерна технология за облегчаване на мускулни и ставни болки. Copper Grip е колан с уникална компресионна технология и вградени медни нишки, които подкрепят мускулите в цялата лумбална област. Незабавно облегчение и комфорт за мускулите на гърба. Носете го навсякъде, у дома, на работа или докато спортувате. Никой няма да забележи, че сте с него. Висококачествената компресионна тъкан е допълнително подкрепена с мощните свойства на медта. Това е Copper Grip. Гъвкав и удобен дизайн, подходящ за всеки тип тяло и всяка ситуация. Забравете за болките в гърба и кръста с Copper Grip. Компресионният колан с вградени медни нишки, който стабилизира кръста и елиминира болката. Почувствайте разликата с медните нишки на Copper Grip. Коланът, който ще върне движението ви обратно, с допълнителни ленти, за да регулирате сами силата на компресията. Поддържа, пристяга кръста и намалява болката. С удобен дизайн, подходящ както за мъже, така и за жени. Copper Grip се предлага в размер, за да пасне идеално на всеки, за по-голяма подвижност и комфорт.